Здравейте, хора! Аз съм нов ютубър. Казвам се Петър. Може и да гледате новото ми клипче в канала ми, да Петър. Качил съм ново клипче, идете го гледайте. Всяка седмица ще качвам клипове в 5 часа. Качих един клип сега, ама приятел ми сега е на разходка, като се пребере, ще кача още един клип. Ама повече няма да кача, ще качвам другата седмица, в събота, в 5 часа. Само като се пребере още един клип да направя, защото ми каза, искаш ли да направя такива неща. И аз викам хубаво, за първи път. И той вика, добре, такива работи. Направих си видео, канал си направих